Здравейте, приятели! Здравейте, мили деца от малката група! Както обещах, днеска ще направим футболната топка. Днеска 14:45 минути закъсняхме, но не по наша вина. За целта следвайте моите стъпки в Adobe Illustrator и всичко ще бъде наред. И една забележка за родителите на Калоян. Много ви моля, не помагайте по този начин на Калоян, като вие му пишете домашните, а просто му обяснете. А той нека с ръчичката сам да си направи нещата, тъй като ние разбираме дали той го е правил или някой друг. А и той ни казва между другото. Така, това беше едно отклонение, да сме живи и здрави всичките и продължаваме напред. Първото нещо да захванем екрана. Отваряме нов документ, след което правим следното нещо. Значи, нашата концепция е следната. Ние правим футболна топка. За целта фигурката на самата топка трябва да знаем. А тя е следното нещо. Polygon Tool. Вземаме ляв бутон на мишката и очертаваме се ето така. След което идваме ето тук и това ни е първия леер на топката. Ето. Леер. След това с ляв бутон на мишката натискаме и селектираме. Идваме ето тук, натискаме Alt, ляв бутон на мишката, Alt на клавиатурата естествено. И натискаме, пускаме мишката и пускаме клавиатурата бутона. Това е втория леер, 1, 2. Сега трябва да направим още два леера. Alt на клавиатурата, ляв бутон на мишката, пускаме мишката, пускаме клавиатурата. И това трябва да го повторите толкова пъти, колкото вие искате. За да направим самата фигура. Имаме един ред, после правим втория ред, после правим четвъртия ред и правим още едно ред. Мисля, че е достатъчно. За целта, която нас не трябва. Както виждате, излязаха много. Ама са плащите, това са леерите, всичките видове. Сега трябва да ги отсветим обаче. За целта правим следното нещо. За да бъдат отсветени, трябва да си определим някакъв цвят. Казахме на любимия отбор, може да бъде ЦСКА, може да бъде Левски, може да бъде Славия, може да бъде Локо София и който отбор желаете. Аз ще го направя неутрално. Ето това е цвета, който аз искам да направим. Копирам го, самия цвят. Отивам на буквичката текст и
Ctrl V. Го селектирам, за да се вижда нашия цвят. След което правим процедурата по оцветяване. Значи, тискаме на първото леерче, Shift натискаме на клавиатурата, през ред. Един празен ред оставяме и на следващия ред караме. Пак празен ред оставяме. Пак празен ред оставяме. И докато свършим с всичките, след което идваме на цвета, който ние си избрахме, ето тук, изтриваме го и пишем този цвят, който ни е ето тук. Или ние, който сме си избрали, казахме. S, B, D, D, 1, B. Това е цвета, който аз съм избрал. Вие може да избирате какъвто цвят вие си желаете. Когато натиснем OK, както виждате, всичките се отцветиха, които ние селектирахме. Следващата процедура е следната. От селекция селектираме ги всичките. Отиваме на Windows прозорец. Избираме символ. Shift, Ctrl, F11. Излиза символ. Идваме на плюсчето и си правим нов символ. Кръстваме го както ние си искаме. С английски букви казахме, пишем по програмата. Значи пишем жълт цвят. И тук задължително трябва да е точката. Не тук, а тук. Динамик символ. В Movie Clip трябва да е ето тук. И натискаме OK. Ако правилно сме работили, тук трябва да се покаже същото, което е тук. Само че вече ние го имаме. В жълт цвят или в цвета, в който е. След това го махаме и не е необходимо и оформяме самата топка. Така, самата топка Ellipse Tool или буквичката L и натискаме Shift на клавиатурата и си правим самата топка. След което топката ни трябва да бъде бяла. За целта правим следното нещо. Избираме си цвят бял, натискаме OK. Идваме на селекция и сега много е важно да разберете момента това, което искам да ви обясня. Защото вие нарушавате ето тази точка. Сега обаче, когато идваме ето така, вече сме получили ето тези три. Тоест, от тук ще издърпвате не от тук, а от тук. Така. Разбрахме се. След това
тези направляващи трябва да има, за да можем ние да махнем половината. Delete и, както виждате, се раздели. Идваме на ефекти, 3D ефекти, True и Bevel. И от Objects, тук има светлина, материал и Objects, ние в Objects трябва да дойдем ето тук, Revolve. И както виждаме, кръгът става. След това идваме на материал, идваме на Graphics и ето го нашето. Кликваме два пъти и топката ни е готова. Мисля, че това е нещо, което днеска трябваше да го разбереме. Две неща да си кажем още. Първото е, всеки трябва да направи тази топка задължително в цвета, който той обича и да ми я изпрати с флашката си. Всяка флашка е надписана, днеска ще се раздадат и като си направите урока, флашките ще бъдат правени. Другото нещо, което е, тези инструменти, които днеска сега учихме, други ден ще ги използваме отново. Така че вие си повтаряйте, правете си различни неща с топки и си ги отцветявайте както вие искате. Отделно, ето вече го знаем, текстове, увеличаване, намаляне и отцветяване и копи-пейст на селекцията. Това е за сега. За родителите, само да кажа, днеска от 19:30 часа са гостите, двамата писатели, така че няма да имате проблем да ги чуете, ако желаете. Да. Довиждане и учете си уроците. Чао!